Здравейте, хора. Така. Мисля, че записваме. Еми да, както виждате, гледате ни в канала Black Stars Games. В този канал накратко първо ще ви обясня преди да започнем играта. Значи тук ще играем няколко човека. Ще снимаме, понякога заедно ще снимаме. Мисля, че трима ще сме. Още съм казал на третото момче. Така, еми ще снимаме най-различни игри с едното момче. Ще снимаме на League of Legends, заедно ще играем. Може би сте ни гледали в един друг канал, сега няма го казвам. Просто спряхме от него да си имам, защото да знам. Направихме си нов, така да по-яко. И да, много се забавлявате. И да ви кажа, че по-нататък ще има стримове, само да станете малко повече, защото съмнявам се, че сега ще имате много. И да, да започваме. Играем на играта Rayman Legend. Това е демо, така да ви кажа демо. Ако хареса, ако ми хареса, ще взема цялата фул версия. Може се закупите от Steam. Да ви кажа, че въобще съм е какво. Видяхте, че там няма картини. Въобще не съм играл. Може би трябва много. Обичам много такива игри, така че им предлагайте в коментарите. Да кажем пай на кафа и за много ми хареса, само че да. Това е много. Как се удря? Ще се ще се удря. Окей. Искам ти. А да, знам, че ето тези ябълчиците се събират. Оу, ес! Я първо, ако искате, отиваме на там. Ще пъсвам там. Окей, не го скочих. Тогава може да се скача така и тук. Добре. Трошим цветя, трошим цветя. Значи... Да. Оу! Виждаме, че можем да летим. А сега го разбира. Окей. Не, защо ги изпуснах? Аз съм много зле. Да, малко докато я посванем и тогава вече. Окей, имаме си животче. Да, и доколкото знам, мисля, че тези животи се събират. А това, какво е това? О, какво е това? Ще предполагам, че не трябва да ходя по него. Презавито ми. Oh yeah.
esserci tu. Oh, ya visto. Скочи като... Да я казвам какво. Аз по най-тъпен начин не дам. Ма там как да скочи? Само да си вземате с ябълките и тогава ще отида. Окей, мен лесно му кефят игрите, тия майди после ще се оправим с тези ябълчите. Ябълчите. Така, сега. Добре, ама не мога ето такова да е. Ай сега чакай по-добре на тия. А това защо? Това трябва да спаси. Аз не виждам нищо. Не! Мрях! Добре, спаси го. Не! Дай това, другото.
искам другото да скъсиш. И дай да се да. Скъси го. Скъси го, скъси го. Скъси го, да. А то падна на мен. Нищо, айде. Добре, добре. Чакай да влезе в стаята. Добре. Да. Лабиринт. Да, само че... Окей. И се ударих. О, боже. Забърнах се. То това трябва да го строша. Окей. Okay. Това клипче е малко тък, нали? Какво направих? Топа, това ти е... Не знам просто как не ги минавам. За толкова са елементарни. Добре. Сега тук.
Non ti devo fare il tono. Mi hai detto che si fuori. Andiamo da voi. Ok. Fatto qua. Скасиво, че то скаси го. Скаси го, дре. Ей, деде! Ти си предвежи той не го късиш. Що за мен? Не мога да се кача по таз. Може би ще се... Пробвам да се заболея там. Ето от второто беженце. Еми. Fammi sedere! Se la chiave c'è per una cosa che bisogna fare. Aspetta, che sono. Grazie, sciacca, tu stai sempre scalando ancora. Ейде, давай, отивай там, де е! Давай! Ето! Ма! А така... Сега. Добре, де, какво ще трябва правим? Мисля, че съм имам всичко. Да, мисля, че съм имам всичко. Значи хора ще пазна клюпа. Чакайте. Така хора, това ще това съвсем лесно. Аз при малко слепя не съм видял къде е. Е, тук и горе. Така.
просто правя всеки че ме тук горе. Не виждате. А аз съм много зле и се върнах от началото. Така. Първо да погледнем тук. Става. Я да ги къси тези. Абе, я ги скъси. Дай двете къси. Добре. Вече спирахме играта. Давай. Още. Давай, давай. Ей, късно. Късно. Исках в движение да го направя, само че... Ей, какво става? Защо? Не защо? Ей, отивай, отивай. Трябва да отива така. Трябва да се състраме. Трябва да стоим добре. Ма! Аз натиснах спейсър, ле? Направо ще поудея, хора. О, мака! Добре де, чакайте. Е, защо се върнах тук? Този клип ще стане 100 години. Не, аз вече не е да не си гледам копчета. Рейджо! Просто е лесно. Хубаво замечен. Де това? Де е моя букук? Свали ми го. Така е свали ми по букук. Thank you.
Добре да не ли го гаделичкаш? Какво правиш? Не са излагай. Дай го, дай! Дай го! Защо не го дава това? Просто... Ох, ще подея. Дай ми го това сега. А така, да не режим повече. Дай другото, дай другото да ме връща. Да им се лагим. Да ме връща на бачо, подявам вече. Дай да вървим пред. Дай го ме връща. А не да остана веднъж. Така хора, да, ви е харесало. Просто е ужасно дълго. Добре. Ще стигнем ли? Не, можахме да... Не можахме да вземем златна такова златна купичка. Еми дайте, ако искате да пробваме. Добре. Какво става? Добре. Какво райде ще минем и това е. Само да видим да вземем това чудо тук. Чудо на чудесата. Не, не, няма го минава това. Аз съм забрала да взема това. Не. Ето го, вече всичко съм набрала, стига. Така... Next level. Yes. Yes. Тук има герой, нали? Може да си вземем някой герой? Хайде. Да видим да какви герои има. О, ес. Аз може да играя на демо версията. Барба. Верам с кой да играм. Може и с това ще играм. Искам с... Тос ще играм. Добре, дайте да минем още едно ниво, ама пък да не стане прекалено дълго. И добре, другия клип ще е ново ниво. Еми, така. Довиждане. И до скоро.